Чел е да заложи на Станислав Костов. Сега хубаво центрира на Арман Домаюш и възложи за отбора на Литекс и резултата е изравнение 1-1. Първата грешка в отправата на Берое бе използвана от домакините и резултата вече е равен. Непокрит футболист в пенала реализира попадението. Мисля, че Милчо Ангелов бе оставен непокрит. Я ще видим. Точно него следи камерата. 1-1. От една ситуация, която не вещаваше на пръв поглед опасност, това меко хубаво подаване, овладяване на гърди и безапелационен завършващ удар. Подаването беше на Арман Домаюш. Да видим още веднъж този удар на Милчо Ангелов. Оказал се невъзможен за Иван Караджов. Закъсня този път да се придвижи Елиаш. Имаше време да овладее топката на гърди. Мисля, че Иван Караджов можеше да се намеси по-добре, тъй като топката бе в обсега му. Тъй или иначе, Милчо Ангелов изравнява резултата. Бившия футболист на Черноморец Бургас с важно попадение за състава на Литекс. Точно така.